От всички благородни метали, златото е най-предпочитано за инвестиция. Още от дълбока древност то се използвало като средство за размяна, валута и измерване на стойност, а с времето се е превърнало в символ на богатство и високо обществено положение. Закупуването на златни кюлчета е сигурна дългосрочна инвестиция и застраховка за спестяванията срещу проблеми в финансовата система. Знаете ли, че Factorin търгува с инвестиционно злато, златни монети и кюлчета? Работим основно с най-търсените златни инвестиционни кюлчета и монети, предлагани на изключително конкурентна цена. Например, златни кюлчета Валкамби, златни кюлчета Памп Фортуна, златни монети. Всички наши златни продукти може да откриете на нашия сайт factorin.bg.